двама приятели решихме да направим една песен за всички любовници. Нека да споделяме видеоклипа, да станем for you. Нали каза, че ще ме обичаш до край на живота, сега какво стана? Предаде ме, разби ми сърцето, направи го на части, а сега стана срамна за цяла България. Обичах те, като бебенце, лачах си след те, като кученце, а ти си игра с мен игрички. Такива като теб вече не ги искам. Заби нож в гърба ми, сърцето ми разкърви, но не забравя, че колелото се върти. Където ще дойде ден и теб ще те боли. Ще искаш да се върнеш при мен, но няма как да стане, нали знаеш, че си ми голям фен. Намери си друг като мен да те обича и след теб да тича. А сега ходи където с теб сме били и ми се връщат спомени как се държахме за ръце, колко много се обичахме. Помня какво ми подари гримната на ръката ми и от тогава влезе ми в сърцето и повече не мога да изваждам от него, защото станах влюбен и загубен. Sorry baby, розички ни подарявам, а целувки дарявам. Сега не си до мен, но се моля за Бог пак да те върне до мен и да си мое всеки Божи ден.